Настани се удобно. Позволи си този момент. Този момент е само за теб. Затвори очи и поеми бавно и дълбоко въздух. Задръж го за миг и издишай. Сякаш с издишването пускаш целия ден. Всичко излишно, всичко напрегнато. Още веднъж. Вдишай дълбоко и издишай още по-бавно. И докато дишаш, може би вече започваш да усещаш една приятна тежест, едно отпускане и едно напълно естествено състояние. Да се отпускаш все повече, без да се опитваш. Сега насочи вниманието си към краката. Представи си, че топла, мека вълна на спокойствие започва да ги обгръща. Тя се изкачва нагоре, към пръстците, коленете, по бедрата ти и всяко място, което докосне, се отпуска, омеква, пуска контрола. Тази вълна продължава към корема, където всичко се освобождава, към гърдите, където дишането става леко, спокойно, към раменете, които най-накрая могат да се отпуснат, и надолу по ръцете, до върховете на пръстите. Сега наблюдавай лицето си. Челюстта се отпуска, езика си почива, очите някак омекват и ти просто потъваш. И докато потъваш, може би забелязваш, че умът ти започва да се успокоява. Мислите идват и си отиват като облаци. И няма нужда да ги спираш. Защото има едно място вътре в теб, което винаги е спокойно. И сега си представи, че стоиш в началото на красива пътека. Пътека, осветена от мека, златна светлина. Около теб има природа, тишина, лек вятър и пълно усещане за сигурност. Потопи се в тази атмосфера. Започваш да вървиш бавно и с всяка стъпка потъваш по-дълбоко в себе си. 10. Още по-дълбоко. 9. Пускаш още. 8. Потъваш. 7. В безопасност си. 6. Всичко е наред. 5. Вече си много дълбоко. 4. Умът се отпуска. 3. Тялото тежи приятно. 2.
стигаш до едно място, свещено пространство. Тук всичко е възможно. В центъра на това пространство има извор. Но това не е обикновен извор. Това е извор на изобилие. Златна, течаща енергия. Като светлина. Като богатство от движение. Приближаваш се и може би усещаш една много позната енергия. Енергията, която винаги е била там, но сега имаш пълната готовност да я приемеш. Потапяш ръцете си в тази златна светлина и тя започва да се влива в теб. През кожата, през сърцето, през всяка твоя клетка. И подсъзнанието ти започва да приема тихо, естествено и без усилие, че парите са енергия и тази енергия тече към теб. Без напрежение, без борба. Колкото по-спокоен ставаш, толкова повече си позволяваш. Колкото повече си позволяваш, толкова повече получаваш. И може би дори не е нужно да вярваш напълно, защото част от теб вече знае. Представи си сега, че тази златна енергия започва да се превръща в реалност. Виж как получаваш пари. Може би по неочакван начин. Може би чрез възможности. А може би чрез хора. Виж детайлите. Колко получаваш. Как се чувстваш, когато получаваш. Как животът ти се разширява. И най-важното, усети спокойствието вътре. Защото това е ключът. Твоето състояние. И докато стоиш в тази енергия, вътре в теб се активира нова програма. Естествена, лека, твоя. Повтори на ум. Аз съм спокоен. Аз съм стабилен. Аз съм в потока. Парите ме намират и възможностите винаги идват към мен. Аз си позволявам. Аз приемам. Аз задържам. Изобилието е моята естествена реалност. И тези думи не са просто думи. Те вече се записват дълбоко, там, където се създава реалността. Сега постави ръка на сърцето си и заключи това усещане. Това е твоят нов вътрешен стандарт. И от тук нататък, без дори да мислиш за това, част от теб ще започне да избира
възможности, хора, решения, които водят към повече изобилие. И това винаги се случва естествено, леко и спокойно. Остани в това състояние още за миг. Сега е време бавно и полека да се върнеш, но не и да загубиш това състояние. Поеми дълбоко въздух. Усети тялото си. Усети пространството около теб. Започни леко да движиш пръстите си. Върни се тук, но донеси със себе си това усещане. И когато си готов, отвори очи, знаейки, че нещо вече се е променило.